Заплата според работата. Имало някога много богат търговец. Търгувал с кафе, с захар, с чай, с свила, с басми. С една дума, с много стока търгувал. Той имал 3 слуги. Единият взимал 200 гроша на година, другия 500, на третия 1000. И слугите се карали помежду си. Защо ти да взимаш 1000 гроша? И ти си човек, и аз съм човек. Той, дето взимал 200 гроша, говорил така: а аз? Защо аз взимам 200 гроша? Нали аз съм човек като вас? Веднъж търговеца ги чул, ала нищо не им рекъл, а направил така, че сам да ги докара до това да разберат кой колко струва. Една зимна вечер търговецът имал гости. Тогава казал на слугата, дето взимал 200 гроша заплата: донеси една цепеница. Слугата донесел цепеница и я занесъл право пред търговеца. Къде да я турна? Турни я на главата ми, отговорил търговецът. И този сложил цепеницата на главата на търговеца. Добре, рекъл той, сега я вземи и я остави при печката. След това повикал ония, дето получавал 500 гроша, и го изпратил и той да донесе една цепеница. Отишъл той, донесел една цепеница и оставил настрани. Търговецът му рекъл да почака малко. Тогава повикал третия слуга, оня, дето получавал 1000 гроша, и му поръчал да донесе една цепеница. Слугата излезал бързо, донесъл цепеницата и я сложил в огъня. После почистил фитилите на свещите, защото тогава се осветявали с свещи, и тръгнал да си излезе. Търговецът казал на слугите си: чувам, че се карате за това, че получавате различна заплата. Един повече, друг по-малко. Сега видяхте кой за колко струва. Защо този взима 1000 гроша, а първия слуга взима само 200? И другош да не съм ви чул да се карате за заплата. Колко и как работиш, толкова ще получаваш.